хора. Аз съм Мартин, или така познат като Балканският браснар. Имам изключителното удоволствие да направя първото видео за схорен изцяло на български език за всички мои колеги и приятели от България и разбира се за всички наши последователи. До мен имам моя верен клиент Елън с прекрасна коса. Това, което ще ви покажа днес е така наречения Side Part Pompadour с low taper или ниско преливане. Не съм говорил на български за коса от доста време, затова ако направя грешка, не ми се сърдете, прощавайте. Това, което ще ви покажа днес е начинът, по който аз работя в браснарницата. Трябва да се знае, че това, което правим и което показваме, е начинът, по който ние го правим. Не казваме, че е идеален, не казваме, че е най-добрия. Това е просто начинът, по който ние работим. Затова, ако може да научите днес нещо от това, което аз ви покажа, ще съм безкрайно благодарен. Страхотно! Винаги започваме с магически еликсир, най-добрият продукт на пазара. Това е водата. Проста и чиста вода. Това, което може да направите с водата, може да пресъздадете с всеки един друг продукт на пазара. Мокрим е хубаво и обилно косата навсякъде. Изключително е важно, защото водата ще покаже тайните на косата. Елън има страхотна коса. Той е четвърт японец и така има доста гъста, тъмна и остра коса, което по принцип прави косата малко по-трудно за подстригване, трябва да се внимава, но точно за това мисля, че той е идеален модел за това видео и за прическата, която искам да ви покажа. Един съвет, който бих ви дал, когато пръскате, внимавайте с водата, никой не иска допълнителен душ, винаги пръскайте по-далече, по този начин няма да изкъпете и колегата си. Така, както ви казах, ще ви покажа мой вариант на това, което правим в салона. Разбира се, има много от базовите техники на схорен, но съм го комбинирал с много мои техники и малки челъмчета. Така, винаги започваме с базовата линия. Базовата линия започва от темето на косата. При някои клиенти е по-трудно да се види. При Елън в случая е изключително лесно. Базовата линия представлява нещо като кичур водач. Тя е нещо, което не искате да променяте след като веднъж направите. И работейки по този начин си гарантирате много спокойствие за по-натам, защото веднъж направена може да си играете изключително много с баланса под нея и с фейдър. Има много варианти как може да подходите с прическата. Дали ще работите с ножица, дали ще работите с машинка, изключително и единствено ваше решение. Базовата линия аз предпочитам винаги да работя с ножица, защото ви дава много повече контрол върху детайлите. Остра коса, затова ще внимавам с дължината. Това, което аз правя в прическата си, когато работя в салона, понеже имам ограничено време, не е като на видео, винаги стартирам с базовата линия. После си правя ниския фейд покрай контура и след това ги съединявам с гребен и машинка. Това, което винаги трябва да внимавате, винаги трябва да стоите на една и съща линия с базовата линия и да се въртите покрай клиента си, за да сте сигурни, че няма да се изгубите. Внимателно срещваме косата, без да я пренасочваме в други посоки. 30 минути до 40 минути е предостатъчно за такъв вид прическа. Разбира се, както казвам, красотата на нашата професия, че може да постигнете един и същи резултат чрез много различни техники. Това е моят начин. Когато направим базовата линия, както казахме, вече ще се опитаме да не я пипаме отново. Това, което аз правя след това е, си правя един вид втора базова линия и долу при тейпър ерията. Винаги работя с гард 1,5. Това е идеалният гард за мен, идеалната приставка, защото след това ми позволява много лесно да прелея с гребен и машинка. Стартираме, ниско преливане, няма да дигаме много. Изчистваме просто тежест от косата. Много често хората преливат и правят фейдове по учебник, като не се съобразяват с формата на скалпа, а тя е най-важна при едно преливане, защото когато
не следим скалпа, номерче след номерче не работи. Просто изчистваме тежестта. След това ще си направим детайлите. За един хубав фейк не ви трябва само гардова машинка, а трябва да обръщате внимание и на тежестта и натиска на самата машинка. Това, което също правя и забелязвам, че много колеги изпускат, е да използват браснарския стол в своя полза и огледалото. Те са за вас, а не за клиента. Какво имам предвид? Много често, според зависимост от деня и осветлението във вашия салон, е хубаво да използвате браснарския стол и да го въртите наобратно, за да може да използвате светлината в най-добрия вариант. Каква е идеята на самото огледало? Че когато погледна в огледалото, то удължава дистанцията, с която се намирам до моя клиент и ми позволява да видя сенки в преливането, което по принцип не мога да видя, ако съм се забил така. Продължаваме с прическата. Интересен трик е, че много често може да пропуснете цял номер и от 1,5 да слезете на половинка и директно да ги прелеете. Особено когато става дума за ниско преливане, това става изключително лесно. Отваряте машинката и без много да натискате, просто я дигате почти до височината на последния номер. След това затваряме и повтаряме. Колкото по-високо отивате, толкова по-намалявате натиска на машинката. Разбира се, това зависи от клиент до клиент. По някой път, според зависимост от цвета на косата и на кожата, контраста между косата и кожата е много голям и тогава не е хубаво да пропускате номерчета. Но в случая на Ева това е доста лесно. Винаги може да слезете още по-ниско, разбира се. Прави фейда изключително приятен. Позволява на косата да изглежда по-дълго свежо подстригане. Знам, че в България много често хората обичат да се подстригват само с машинки и рядко имам удоволствието да подстригваме по-дълги коси, но е хубаво да знаете как да направите един подобен фейд. Също правим и отзад. Отново това е премахване на тежест. Може да не се впускате толкова много в детайли. Идеята е да си направите фейда максимално бързо, за да не губите време. Детайлите се изчистват накрая. Свършите ли с най-трудната част, после имате предостатъчно време за детайли. Много често колеги ме питат дали е грешка да се почва отгоре или отдолу фейда, от голям номер или от нисък. Няма правилно и грешно. Това, което ви е по-удобно на вас, това е правилното. Сега, разбира се, има по-голям риск, когато правите в момента както аз, когато почнете отдолу нагоре, защото ако направите грешка, трябва да дигнете целия фейд. Но отново, в моят случай познавам клиента си, познавам косата и скалпа му, знам къде мога да си позволя да дигна повече и къде не. Но изключително е важно, когато работите с нисък номер или без гард, да играете много с натиска на самата машинка. Един от първите ми учители винаги ми казваше, че ако искаш да си истински браснар, трябва да се научиш да преливаш без гард. Аз не се научих да преливам без гард, значи не съм истински браснар. Но идеята му беше, че да ме научи за натиска на самата машинка и колко важен е той за едно добро преливане. Скалп е това, което ви подсказва на къде, как и колко да вземете от косата. Изключително е важно да спазвате и дистанция от клиента си, за да може да виждате самия фейд по-добре. Много по-трудно е, ако се забиете в клиента си. Плюс това, ако искате да се занимавате с тази професия повече от 15-20 години, е хубаво да пазите тялото си, за да нямате проблеми с ставите. Отново ползваме огледалото, за да видим къде има още да натискате главата му по-надолу, защото много малък детайл може да промени цялата прическа. Хубаво е да следите дали клиента ви е добре седнал в стола си, без да е пречупил крака, без да си е наклонил главата на едната или другата страна, защото много често, когато не забележите тези малки детайли, накрая на подстригването си вдига главата и се оказва, че сте фейнали криво. Имате ли план в главата, е изключително лесно да се научите да четете косата. В момента, в който се научите да четете косата и виждате на къде иска да отиде, как иска да отиде, може да постигнете всяка прическа, независимо дали е класическа или модерна, с много елементарни техники и движения.
Така, от едната страна съм почти готов, т.е. имам базова линия, имам втора базова линия, един вид като картина. Представете си пано, имаме рамки на паното и сега почваме да рисуваме в него. Сега има много варианти, по които може да подстрижите страничната дължина. Дали с ножица или с машинка е ваш избор. Няма голяма разлика. Машинката по принцип взима, разбира се, много повече плътност, много по-бързо. С ножица имате повече контрол, но принципът е един и същ. Това, което много хора се концентрират върху, е самата ножица или машинка, което е грешка. Трябва да се концентрирате върху пръстите си или върху гребена, с който работите. Те са ъгъла, който дава наклон на косата. Ако работим с ножица, може да се направим хоризонтални диагонали. Това, което искам да ви покажа сега, е точно ъгълът, с който пръстите работят. Мога да го дигна по-нагоре или да го държа по-навътре. За разлика от много други колеги, заради стари контузии, моите китки са доста по-нееластични от множество браснари и фризьори. Затова аз се научих да работя с машинка и гребен. Така, както ви казах, дали ще работя с пръсти или с гребен, гребена и пръстите са това, което дават наклон. Косата е натурален продукт и трябва да се държи като такъв, да се постригва като такъв, което значи хубаво е да имате силен грип, но не прекалено силен. Все пак трябва да следите натуралното движение. Виждам къде ми тича раводач и просто свързвам с преливането отдолу. Много е важно да внимавате с формата на скалпа. Елън има доста силно изразена кост над ухото, което значи, че ако дигна фейда малко по-високо, ще се получи едно бяло петно, което после ще ме насили да дигна целия фейд нагоре. Затова много внимавам с него. Затова е много важно, когато имате нов клиент на стола, да проследите скалпа предварително, преди да започнете да подстригвате, за да няма такива изненади. Това, което правя в момента, извинявам се пак, е просто си следвам базовата линия и премахвам всичко, което е излишно под нея, като не се фокусирам толкова върху свързването на фейда с средата. Това вече после на суха коса ще го прелееме, или така наречените детайли, както ви казах. Премахнете ли основната тежест, после имате предостатъчно време за детайли. Това, което трябва да правите с гребена и да внимавате, е ъгъла и да не си взимате от базовата линия, с която сте стартирали. Дори да вземете, нали, не е такава грешка, но трябва да се внимава. Определено не е нещо, което искате да преповтаряте. Хубаво е с гребена да загребвате косата хубаво, да срещате косата хубаво, но не натискайте гребена прекалено силно. Трябва да е много плавно движението на гребена, понеже по този начин следи формата на скалпа, а това ви гарантира, че няма да сбъркате. Специално с преливането в областта на врата няма проблем, дори да сбъркате, докато не качите над оксипиталната кост, това е костта, която е най-издута отзад, не може да сгрешите. Дори да го обръсна до оксипиталната кост, естествено няма да е много красиво, но отново ще е балансирано. Затова тук може повече да играете с дължината, но в никакъв случай не качвайте над оксипиталната кост. С някои клиенти тя е доста силно изразена, с тях трябва да внимавате, защото ако качите косата на нея, се получава едно бяло петно, което няма махане. Махаме си плътност, като се дига нагоре до базовата линия. Внимаваме отново с базовата линия. И от време на време си проверяваме. Така, когато сте си изчистили фейда, т.е. когато сте си изчистили тежестта, може да си изчистите и контура, поне грубо, за да може да ви даде допълнителна рамка и идея на това къде има повече тежест. Тук трябва много да внимаваме според зависимост от това колко дълго искате да оставите косата и колко нисък тейпър искате да направите. Защото много често, например, ако Елън искаше да си среща косата назад, много често, ако срещате косата надолу и изчистите контура, може да ви се получи дупка по-нагоре. В неговия случай няма опасно, защото правим по-къса визия. Грубо си изчистваме контура, за да имаме
по-ясна представа къде още трябва да работиме. Може да видим, тук има по-тъмна линия и тук трябва да поизчистим още малко. Затова сега ще го направим. Да, за всеки случай почваме от 1,5. Отворена машинка. Навеждаме главата напред. Без да натискаме много. Просто повтаряме. Докато не почнем да махаме линията. Виждаме, че не се маха, затваряме. Леко избледнява. Значи трябва да слезем още надолу. Тук вече минаваме на номер 1, така наречените 3 мм. Отворена машинка, без много да натискаме. Ако продължава да не се маха, усилваме натиска. Затваряме машинката, без много натиск. Тук вече почва да хваща повече, затова внимаваме. Отново с единицата може да дигнем по-високо, но изключително намален натиск. Просто така нареченото скрепване, за да не се наложи да си дигнем целия фейт нагоре. Слизаме още малко надолу, за да изчистим изцяло линията. Вече сме на 0,5. Половинка или така наречените 1,5 мм. Отново отворено, много внимателно вече тук, без да дигаме много нагоре. И повтаряме върху по-тъмната линия. Добре, доволен съм до сега, къде стигнахме с фейда и така наречения тейпър отзад на врата. Има повече детайли, които ще си довърша, когато косата е суха. Понеже текстурата на самата коса е доста остричка, предпочитам да го направя на суха коса по-натам, за да не стане фал. Така, предният тейпър също трябва да се поизчисти малко. По същия начин взимаме си 1,5, почваме същата процедура с натиск, без натиск. Леко по леко почваме отворена машинка, по-малко натиск, затворена, повече натиск и така докато не изчистите линията. Като внимаваме тук много, както ви казах, той има набъбнала кост, която ако настъпя става много не дупка, но много неприятно за преливане място. Така, докато подстригвате, не забравяйте от време на време да си пръскате косата с водичка, защото коса подстригана на сухо и коса подстригана мокра дават различни резултати. Така, това, което ще покажем сега, е свързването на базовата линия с горната част. Подотини винаги има логика в човешкото тяло. Тоест, например, ако последвате най-издръбнатата част зад ушите и ги свържете, тя винаги води до най-високата точка в скалпа. Ако последвате линията на темето по диагонал, тя ще доведе точно до тази точка. Всичко е изключително перфектно създадено в нашето тяло, дори и при най-неравните скалпове. Така, това, което ще направя сега, е точно това разделение на триъгълници. Стартираме си от едната точка на ухото до другата и получаваме най-високата точка на скалпа. Така, имаме си най-високата точка, която стига точно зад най-издълбната част зад ухото. Сега какво искам да направя е да направим една права линия към темето, секции, върху които може да работим. Така, най-елементарното нещо, което може да направите с средата е просто с гребенче и ножичка. Сресвате си косата и ползвате базовата линия като кичур водач. Отново казвам, косата е натурален продукт, не я насилвайте прекалено много, особено с коса като на Елън, защото има опасност да щръкне доста, а това не е резултата, който търсим. Има такъв вид прически, особено когато се занимавате с азиатска коса, например, и се иска по-къс вид на помпадур. Тогава вече може да си оформите косата по-скоро като скулптура, по-малко техника се използва, повече скулптуриране. Винаги може да си проверяваме и ето даже вече без да сме оформили детайлите, има едно така доста по-плавно преливане. Така, отзад короната е изключително важна зона. Тук трябва много да се внимава, особено с коси като на моя клиент. Това, което аз обичам да правя, разделям си го на диагонални секции, като идеално по принцип е ширината на една секция трябва да е ширината на гребена.
Пак казвам, аз си позволявам малко повече своеволие, защото познавам неговата коса. И отново си ползвам кичура водач или така наречената базова линия, за да си ги свържем. Това, което вече тук може да направите, слизайки по-надолу, дигаме и ъгъла малко повече, за да се получи една деградация на косата, която ляга много приятно след това. Ето може да видите, даже само с отнемането на съвсем малко, без да сме вкарали много детайли, има малко повече плътност, но вече може да видите самата форма на косата, без да штръква. Леко по леко срещате си, проверявате си, по-добре бавно и сигурно, отколкото да стане фал. Виждаме много чисто базовата линия, като кичур водач. Много е важно да знаете къде се намирате. Ако не сте сигурни в нещо и ви се струва, че е прекалено много коса за отнемане, не я отнемете. Една коса никога не може да е прекалено дълга, но може да е прекалено къса. Затова винаги може да пострижите после на сухо, тогава по-лесно се вижда. Но ето вече дори без да сме вкарали всички детайли, прическата как хубаво се вижда силуета на самата коса и това как ще бъде. Става доста по-лесно. От тук вече може да си спуснем целия диагонал. Пак казвам, това е моят начин на постригване. Свързвал съм си го с много други техники и методи. Ако искате да видите по-детайлно обяснение на това разделение, последвайте сайта ни в YouTube, страницата на Ревюзъл. Там Роб има изключително много безплатни видеа и туториали. Може да разгледате и да видите, той обяснява доста по-добре от мене за това как, защо и къде се разделя. Това, което правя, избутвам косата надолу и си свързвам диагонала с точката, която ми идва зад ухото. По този начин, колкото по-близко до скалпа работите, толкова повече плътност запазвате. По този начин, така, ще направя същото от другата страна, за да не губим време. Абсолютно едно и също правим. Единствената разлика е, че Елън носи косата си на път и тук може да работите по два начина. Ако сте сигурни в уменията си и знаете къде е базовата линия, може директно да разделите пътя и да почнете да постригвате с самия път, т.е. да свържете горната част и базовата линия да ги направите заедно. Моят съвет би бил, ако не сте сигурни в тази техника, до сега не сте я правили, направете абсолютно същото, както първи път. От продължението на темето, пускаме една хубава права линия и си разделяме косата. По принцип за начало бих ви посъветвал даже да си разделяте косата от двете страни, базовата линия да си я правите заедно, да се уверите в това, че са изцяло еднакви, за да сте сигурни, че ще имате балансирана прическа. Така, единият начин е да го разделите, да направите същото. Другия вариант е да го разделите на това как ще си носи пътя. Най-лесният начин да намерите път, това може да го показвате на клиентите си. Когато косата е мокра, с дългата част, голямата част на гребена, не с тясната, слагаме отзад, където е короната и натискайки гребена напред, сресваме косата напред. По този начин косата взима формата на гребене и прави линии, които много лесно може да видите къде е натуралната линия. Или дори ако не искате да следвате натуралната, може много лесно да си създадете ваш си път. Слагате гребена в линията, избутваме нагоре, останалата част надолу. И имате перфектен път за точно 3 секунди. Това може да го казвате като съвети на клиентите си, изключително лесно е за тях вкъщи. Избутват косата напред, слагат гребенчето нагоре-надолу и са готови. Така, моя начин за работа в салона, аз директно почвам от това как той си разделя косата и я носи на път. Затова тази страна почвам директно да работя с пътя, който е малко по-висок от натуралната базова линия. Затова казвам, ако не сте сигурни, почнете си с базова линия и после си свържете пътя с останалата. Уверете се, че пътя е този, който искате и този, който вашия клиент ще си носи. Изключително важно е да направите прическата изключително лесна за поддръжка вкъщи. Една добра прическа е тази, която клиента може да пресъздаде на следващия си ден с минимални усилия. Колкото и да е красива, когато излезе от салона, ако той не може да я направи сам, не сте си свършили работата добре. Така,
Доволен съм вече от двете страни, поне от ниското преливане с сливането със средата, с детайли, които ще изчистим в последствие, когато изсушим косата. Но базовата форма е там. Сега вече се минаваме към горната част. Отново си свързвам двете точки зад ухото, за да си намеря най-високата част в скалпа. Изключително е важно да работите с чисти сектори, за да сте сигурни, че баланса в прическата е там. Отново си разделям на диагонални секции другата част на скалпа, на темето, т.е. на тила, прощавайте. Сега тук много е важно да запомните, че си носи косата на път и не трябва да взимате много от дължината, която съответно ще върви към по-плътната част. Затова внимавайте много. Отново следвайте натуралния растеж на косата, без да прекалявате с много с пренасочването. Много леко изчистваме детайлите. Отново, ако не сте сигурни и ви се струва, че ще премахнете много коса, не знаете как ще легне или ще застане, по-добре не подстригвайте, изчакайте и сушете косата, свършете си с другите детайли на мокра коса и после на суха коса вече може да рискувате повече, защото там се вижда вече къде стърчи косата. Така. За горната част отново множество варианти, по които може да работите, по-бързи, по-бавни, по-детайлни или не, изцяло ваш избор. Сега много често, ако трябва да съм честен с вас, много често когато познавам косата, аз работя с машинка и гребен, просто дигам косата сектор по сектор и избутвам и премахвам плътността. Но без да си криват в душата, това е доста по-рисков вариант. Особено с коси като на Елън, защото не само, че неговата коса штръква много лесно, а и има много точки, които са по-високи към средата на косата и има много така приятно завъртяни, не бих казал кадрици, но вълни, които ако подстрижи прекалено късо, после е изключително трудно за мен, съответно и за него със сигурност, да си стилизира косата правилно. Затова ще работим по правилния начин на сектори с линии и внимателно парченце по парченце. Така, понеже работиме на път, а не симетрично, няма да свързвам тази част по същия начин, по който свързах дясната страна. Ще си работим директно към пътя. Когато не познаваме косата, е хубаво да си оставяме повече плътност за всеки случай. Следете как косата расте, за да сте сигурни, че няма да сгрешите. Сектор по сектор. Така, отново, както казвам, тук значимо се повдига скалпа от това, където му е пътя. Затова гледам да не прекалявам с отнемането на плътност. По-скоро след това на суха коса ще довърша плътността и детайлите. Но сега грубо искам просто да придам форма на прическата. Перфекционизма се крие в детайлите. Затова трябва да сме много внимателни с тях. Може често да си срещате косата, за да видите как иска да застане, на къде иска да застане, за да може да сте сигурни, че работите в правилната посока. Стига да следвате натуралния растеж на косата, няма как да сбъркате, освен ако не слезете прекалено късо. Много е важно да не отнемате прекалено много от плътността в ъглите на косата, защото иначе се получава една много кръгла форма, която убива класиката. Затова внимавайте да не отнемате много плътност тук. Отново, ако не сте сигурни, по-скоро подстригваме на суха коса. И това, когато чуя някой колега да ми казва, ама това суха коса не е хубаво да се подстригва, това са пълни глупости. Ако водата разкрива тайните на косата, то сешоара разкрива тайните на подстригването. Сега следва една от най-важните части в остригането и това е изсушаването на косата. Не говорим за главното стилизиране, говорим за подсушаването преди оформяне на детайлите. Защо казвам изключително важно? Защото когато изсушите косата правилно, в по-натурален естествен вид, може да придобиете идея косата стои, когато той е вкъщи и се подсуши сам. Повечето от клиентите ни не могат да сушат косите си правилно вкъщи и затова те просто ги подсушават и е много хубаво да направите същото преди да пострижите детайлите, за да сте сигурни, че косата ще изглежда добре и когато той не направи нищо с нея. Затова винаги използваме средна топлина, максимална скорост, ползвайте пръстите си. Когато се носи на път, винаги подсушаваме първо късата част на пътя, после горната част на пътя. Това е нещо, което и те могат да направят много лесно вкъщи, без да насилваме много косата към определена траектория, към определена посока. Подсушаваме си, хубаво стригваме пръстите в косъма, за да може да дигнем всички косъмчета, които са залепнали за скалпа. По този начин първо ще сушиме по-бързо самата коса, а второ ще се придаде повече обем на косъма. И отново е приятен трик, който може да научите вашите клиенти.
винаги когато работиме с ръце, а не с четка, за тях става много по-лесно и много по-приемливо. В тяхната глава те си казват, супер, това и аз мога да го направя, нали, няма четка. Първо долния път, после горната част, хубаво втриваме. Средната топлина позволява да държите сешоара доста по-близо до корена, без да изгорите клиента. Разбира се, е хубаво да се допитате до него, дали температурата е поносима, но средна топлина е доста приятна по принцип. Има три много големи позитива в това да работите близо до корена с сешоара. Първо, изсушавате косама много по-бързо, т.е. спестявате време на вас и клиента си спестява време, когато го научите да прави това вкъщи. Второ, дава много повече обем, което винаги стои по-красиво. И трето, може да насочите косата в дадена посока много по-лесно. Особено когато искате да правите помпадур, това е от изключително значение, но сега това не е главната част. Както ви казах, много е важно да посушите с естественото движение на косата, за да може да пресъздадете максимално бухналостта на косата сутрин, когато клиентът се събуди. Хладни движения, без да насилвате косата в определена посока, просто подсушавате от всякъде и спокойно може да се види формата, но е много важно да подстригвате на мокра и суха коса едновременно, т.е. не едновременно, но при всеки клиент. След като сме си посушили косата и вече може да видим формата, грубо казано, това е нещо, което клиента може съвсем спокойно да пресъздаде сам, без да има нужда от четка, без да има нужда от продукти. Това по принцип е индикацията за една добра прическа. Сега вече на суха коса си довършваме детайлите с една техника, която ме научи лично Роб, Bloody Butcher, така наречения скрейпинг, което значи с машинката на фрихенд се подстригват парченцата коса, които стърчат. Сега, това не е подходящо за всяка коса, не е хубаво да се прави на къдрави коси, не е хубаво да се прави на много тънки и финни коси, но е идеалната техника за остри стил азиатски коси. Изключително лесно е, просто трябва да се внимава малко, със сигурност предупреждавате клиента да не мърда, защото тогава по принцип стават най-големите фалове. Има и други техники, разбира се, може да използвате бленник ножицата за преливане, или така както много колеги в къщи я наричат филажна ножица, което ми капе кръв от сърцето като чуя. Но да, може да използвате преливащата ножица, но според зависимост от гъстотата на косата може да се наложи да поштракате доста с нея. Докато скрепинга е доста по-бърза техника. Отново не е за всякакъв тип коси. Просто поглеждате косата от всеки един ъгъл. Това, което ви се струва повече, 90% от случаите наистина е повече и трябва да се премахне. Като много внимателно просто обирате леко на повърхността. Работя с затворена машинка. Така, при помпадура, както казахме, тази част не я скрепвайте много, защото може да стане прекалено къса, а за да има хубава квадратна форма, ви трябва да имате дължина там. Затова всичко отстрани си обирате, но внимавайте с предния триъгълник. Както виждате, косата на Ела има едни такива много приятни вълни, което аз по принцип лично харесвам, защото дават много персонализиран вид на косата. Всеки може да има сайдпар помпадур, но никой няма същите кадрици като Ела. Това, което търсим в момента е излишно тегло на косата. Ето тук може да видите примерно, това е малко повече, може спокойно да си го поизтениме малко, за да се види. Наистина много често това да четете косата е най-важното в една прическа, защото много лесно може да видите къде и какво трябва да се подстриже. Веднъж научено може да правите всяка една визия. Сега срещате косата навсякъде, за да сте сигурни, че това е нещо, което искате да премахнете и да намалите. Има много варианти, в които може да го направите. При по-гъсти коси може да влезете доста по-дълбоко с филажната ножица, на сектори да работите и си издърпват така вид кичурчета. Аз не бих ви съветвал в този случай с помпадур да правите. Това се прави при прически за повече текстуриране. Не прекалявайте с преливащата ножица, не влизайте много надълбоко, защото много често рискувате, дори с по-гъстите коси, много често рискувате да направите дупка в косата. Трябва да се работи умно. Много клиенти, съм сигурен и ваши клиенти, имат голям страх от тази ножица, точно защото някои колеги просто не знаят кога да спрат. Идеалният вариант за употреба в този случай е просто в върховете на косама. По този начин се прелива много приятно косата и се премахва достатъчно тежест.
Сега, разбира се, ако минете няколко пъти и виждате, че още тежко, тогава може да влезете по-навътре. Така вече придобива по-завършен вид самата коса. Общо взето сме готови с основите, всичко останало вече са детайли. При нормален работен ден в нормална работна обстановка аз приключвам с основната прическа между 25 до 30 минути и след това имам поне още 10 минути, 15 да си изчистя детайлите. В Схорем ние имаме 45 минути за прическа и 30 минути за брада. Съответно час и 15 за двете в комбинация. Постоянно си съобразявайте с прическата и гледайте прическата в огледалото, за да видите така по-придобит вид. Много често огледалото може да ви каже неща, които не може да видите от по-близко. Не се срамувайте да въртите стола, не се срамувайте да навеждате клиента. Стола, огледалото са за вас, а не за клиента. Само накрая, разбира се, за да погледнем прическата. Даже много често, ако сте гледали видеа от Схорем, много често може да видите, че ние всъщност държиме клиентите наобратно. Като идеята не е, че криеме прическите от тях, а идеята е да може да използваме огледалото и по този начин, особено едно време, когато нямаше часове, хората се събираха така и стейките бяха пълни и така нататък. Хората си говореха помежду си и по този начин също имам много хубав оглед към вратата. Тоест, когато влезе нов клиент, мога директно да го поздравя. Но ние работим предимно така. Много рядко обръщаме клиентите към огледалото. Една техника още, която може да видите, за да дадете насока на косата. Просто слайс. Сега, тази техника не е за всяка ножица. Хубаво е да имате хубави ножици за слайс. Ние работим с Misutani Scorem Edition. За мен те са си най-добрите. Но ако вашата ножица няма слайс техника, по-добре не го правете това нещо, защото може да нахапете косата доста неприятно. Но иначе се придава една много приятна насока на самия косъм. Ето виждам, че имам още малко тежест. Дигам си с хубаво с гребена да видя къде и какво трябва да премахна. Но общо взето е това. Изчистваме си остатъка от прическата и после следва стилизиране. Така, свършихме си работа с оформянето на детайлите. За мен прическата е готова. Сега знам, че повечето салони вкъщи мием косата, затова ако ще миете косата, сега е момента. Сега се измива клиента и след това се стилизира наново, за да е чисти косата. Затова аз просто ще си я намокра обилно. Да се гледаме да пазим клиента максимално чист. Покриме си косата или в повечето случаи хората си измиват клиента сега и почваме с, разбира се, използването на различен вид продукти. Аз обичам да ползвам Grooming Tonic от Ryuzel. Това е един от любимите предстилизиращи продукти. Grooming Tonic на Ryuzel. Той ми дава приятен обем, дава приятен блясък, натурален блясък на косата. Както казахме, не е стилизиращ продукт, но има така определен стилизиращ ефект, по-лек, който ми дава достатъчно сила да контролирам косата, докато я изсушавам с ешуара и доста по-лесно се оформят прически като помпадур. Така, когато преди да почнем да сушим косата, трябва да направим отново хубавия път. Тук вече взимам, аз лично давам и достатъчно време на клиента си да го науча как да си стилизира косата сам, защото няма по-хубаво нещо това клиента да влезе за прическа и да видите, че той си стилизира косата правилно и че се е научил благодарение на вас. Отново, просто сресваме косата, казвате на клиента вкъщи, докато косата е мокра, да ползва едрата част на гребена. Понеже имаме асиметрична коса, лесно се вижда къде късия косъм свършва и дългия започва. Това е линията, която ще ползваме за път. Нагоре, надолу и сме готови с перфектно стилизиран път. Всички клиенти обожават тази техника, защото е много лесна за тях да правят вкъщи. И всички обичат много. Когато сушим, отново казвам, средна топлина, максимална скорост, максимално близо до скалпа. В помпадур може да ползвате и четка. Аз ще ви покажа какво аз ползвам. Но за началото хубаво да ползвате и ръцете си. Отново това си е маркетингов трик, защото в главата на клиента той си казва, това е лесно, аз мога да го направя, той ползва само ръце. Да, общо взето почваме от страничния път винаги. Хубаво подсушаваме, за да може, ако случайно го развалиме, докато сушиме другата част на скалпа, на косата, той вече да е сушен и стилизиран и винаги се връща във форма. Това казвате и на вашите клиенти, винаги трябва да стартират от малкия път. Много е важно, казвате на клиента да следи естествения път на косата. Единственото място в прическата, в която може да си позволите повече свобода, това е предната част, защото предната част покрай бритона е тази, която определя цялата визия. Това е дадения помпадур, там е зоната, която искате да имате обем, там е зоната, която може да промени посоката,
защото дори цялата коса да отива, да кажем, настрани, както в случая, ако предната част отива назад, дава визуалната илюзия, че цялата коса да върви назад. Ако всичко е плътно по скалпа, но предната част е така с доста обем, изглежда, че цялата коса има доста обем. Затова респектирайте, уважавайте стежа на косата, за да може прическата да седи във форма цял ден. Ако насилим косата срещу косъма, срещу растежа, може да задържите, но докато клиента говори и движи скалпа си, смее се, като цяло скалпа да се движи, това създава едно напрежение в косата, която винаги ще иска да се върне в натуралния си вид и има доста по-голям шанс прическата да се развали. Затова продължаваме. Първо малкият път, след това големия път, отново ползваме пръсти. Казвам пръсти при подсушаването, след това ако вече искате да е много чист помпадур, тогава вече спокойно може да се ползвате и четка. Може да научите и клиента как да ползва такава, то не е голяма философия. Четката, която аз обичам да ползвам, е така наречения Vent Brush, четка с дупки в базата си, защото това позволява на горещия въздух да преминава през тези дупки и да не се задържа, което ще ви даде доста по-естествен и натурален вид. Също препоръчвам моите клиенти да я ползват. Другия вид четки са деним четките, които са с затворена база. Те са доста по-силно фиксиращи. Ако се чувствате сигурни в това, което искате да направите и че може да го направите, тогава може да ползвате деним четка, иначе ползвате тези дупчици. Това е доста по-естествен вид на косата. Сега, това, което трябва да направите, влизаме с четката навътре, издърпваме навън. Влизаме навътре, издърпваме навън. Даваме да не изгорим клиента. Тук вече може да усилим топлината. Аз продължавам да работя за средна топлина, но тук вече може да се усилите, ако искате наистина така хубаво да засилите формата и да изпечете формата. Лично обичам по-натурални визии, не толкова строго сирани, но това зависи, разбира се, и от клиента. Предната част оставяме за накрая. Всичко останало сушим във формата на естествения растеж. Опираме до скалпа и бавно движиме ишуара навсякъде. По този начин, го казах по-рано, придавате повече обем, сушавате косата по-бързо и може да насочите косата към определена посока много по-лесно. Хубаво изсушаваме косама навсякъде. Вече когато стигнем настрани, вече почваме по-назад и нагоре. Да, идваме при най-важната част, предната част. Обяснихме вече защо е най-важна. Тя определя цялата прическа, особено при прически стил помпадур. Това, което искате да направите, е да дигнете обема максимално и задължително, кога не следвате линията на челото. Ако слепите косата с линията на челото, това не е помпадур, просто убивате целия силует. Искате да дръпнете, да пречупите тази линия, да мине по-напред. Това дава прекрасния силует на прическата помпадур. Независимо дали е със страничен път или класически изцяло назад, трябва да внимавате. Отново, душиме близо до корена, може да издърпаме косата малко напред, за да влезем в корена хубаво и да придадем повече обем и движение на косата. Тук вече отново ползвам четка, като вече може така доста по-грубо да пренасочите косата. Много е важно да я сушите хубаво, както при дамите. Ако косата остане леко влажна, тя лесно ще падне и ще загуби формата си. Най-лесният начин да се придаде обем е да насилите косата срещу естествения растеж, но това го правим само в предната част. Виждате вече само с малко тоник колко обем дадохме и каква красива форма става. Уверяваме се, че навсякъде косата е суха, ако не изсушаваме допълнително. Наистина много е важно да подсушите косата на 100%, за да се задържи прическата до края. Ето виждате сега, понеже запазихме повече дължина отстрани, има една прекрасна форма, иначе може да така доста да убиете силуета. Затова винаги внимавайте по-добре на сухо, отколкото да премахнете нещо, което не искате. Така, имаме вече форма на идеален помпадур. Сега слагаме продукт. Винаги питате дали иска клиента обича матиращ продукт, бляскав продукт. Имайте предвид, бляскавите продукти се водят за по-елегантни, за по-официални, докато матът по принцип се води за нещо по-кежуал, по-всекидневна употреба. Аз обичам да ползвам нещо помежду си, което е Fiber помадата на Ryuzo. Тя има много силна фиксация, но оставя косата доста подвижна и мека, особено в комбинация с тоник. След това сега ще видите, всъщност става много лесна за преоформяне само с ръце. Разнасяте си хубаво помадата върху ръцете си, така едно връхче на пръстен повече от достатъчно, не прекалявайте с помадите. Сега, това, което искаме да направим е да се фокусираме върху корените на косата, когато стилизираме на прическа, защото корените са това, което държат
прическата. Те са основите на къщата, както обичаме да казваме. Една къща без основи пада. По същия начин е и прическата. Така, това, което също може да направите, ако искате наистина да задържите някаква по-сериозна форма, примерно ако правите психобили или нещо по-панкарско, тогава вече може спокойно с ръката хубаво в корените да втирите косата, което ще топира косата в корените и тогава със сигурност вече имате една доста сериозна база, но не би ви съветвал да го правите, когато използвате силни помади за помпадури, защото тогава разресването на косата става значително по-трудно. Е повече от достатъчно хубавото изсушаване на косата, защото се шлара е това, което ви дава прическата, а не продукта. Изключително важно нещо. Така, нанасяме помадата хубаво в корените навсякъде по косата, където ни трябва и след това се сресваме косата. Като най-идеалното гребенче за помпадур са така наречените афрогребени, афропикс. Защо? Дългата им база позволява да проникнете много по-навътре в косата, дългата форма позволява да проникнете много по-навътре в косата, без базата на гребена да разваля предната част. Когато правите помпадури, моя съвет е винаги издърпайте предната част максимално напреде и я оставете за дооформяне накрая. После срешете всичко. Ако е класически помпадур, всичко се сресва към средата, започваш си отзад напред. В този случай, понеже имаме път, може да си дигнем спокойно страничния път и тогава вече останалото да си срешим назад. Тук вече изцяло игра на оформяне. Това как на клиента му харесва, така както на вас ви харесва. Нали, може да дигнете повече обема, да оставите обема. Сега един класически помпадур по принцип е с повече обем, затова е хубаво да дигнем обема максимално. Така, стил Джони Браво или класическите Елвис помпадури. Така, както ви казах, когато комбинирате тоника и помадата или ползвате така доста по-еластична помада на водна основа, тя прави оформянето на косата доста по-лесно само с потупване, както виждате, или оформяне на ръцете, което клиентите също много харесват, защото това прави тяхната работа вкъщи изключително по-лесна. Изключително често чета коментари в нашите видеа, това клиента никога не може да го направи сам вкъщи. Не е така. Това е пълна глупост. Когато им покажете, им обясните, става изключително лесно. Пътя отстрани си сресваме, като отново уважаваме това как косата иска да легне, за да не стърчи. Много е важно също, когато имате по-остра коса като елън, да не слагате продукта само отгоре, защото много често ако косата отдолу е по-къса, тя ще повдигне зализаната част и тогава вече стърчи доста неприятно. И затова е хубаво да втирите продукта хубаво навсякъде, за да може горната част да залепне хубаво по скалпа и вече си оформяте с гребена. Ако искате допълнително да улекотите прическата, с обикновено гребенче накрая, само с два пръста, без никакво напрежение, се минава в повърхността на косата, за да се намали това напрежение, което ви казах по-рано, където косата е стресана срещу натуралния си растеж. Това нещо позволява на доста повече въздух да влиза между косъмчетата и улекотява доста самата прическа и позволява на косата да стои във форма за доста дълго време. Както ви казах, малките детайли правят перфекционизма. И накрая, но не на последно място, имаме изключително важен детайл, който за съжаление много често виждам колеги да пропускат. Това нещо изключително много ме дразни. Когато си купите една хубава картина и искате да закачите на стената, не слагате само картината, нали? Слагате в хубава рамка. Рамката в случая са добре изчистените контури, което най-хубаво става с бръснач. Няколко варианта има да изчистите контура. Това, което ние правим по принцип, слагаме бръснарски талк. Може да ползвате бебешка пудра, много често виждам колеги ползват същата работа, върши. Талка позволява да изчистите косъмчетата, които са се залепили по кожата на клиента. По принцип ухаят много приятно също е така приятно за самия клиент. И дават една доста по-гладка повърхност, която ви позволява да минете с нощчето на бръснача, без да се притеснявате, че може да задери и да пореже клиента. Разбира се, трябва да се внимава. Аз ползвам най-обикновен бръснач. Не са позволени по закон в Холандия употребата на старите бръсначи, които се наточват с клан. Мисля, че и в България са още така поради хигиенна гледна точка. Затова си ползваме различни нощчета, в случая Астра. Предостатъчни са за контури. Когато бръснем, ползваме Feather Blades. Те са доста по-силни. Дърпаме ухото и хубаво се изчиства малките косъмчета, без да се притеснявате. Колкото повече се притеснявате и по-леко движите ръката си, толкова по-вероятно е да порежете клиента. Повярвайте, не е толкова лесно да се пореже.
Стига, нали, да не движиме нощчето настрани. Хубаво изчистваме контура от всякъде, за да може нашата картина да има един прекрасен завършен вид в една страхотна рамка. Красивия контур прави голяма разлика в финалния вид. Много внимаваме с по-възрастни клиенти и клиенти с по-мека кожа. Ако има брадавички и пъпки, така не е хубаво много да прекаляват с нощчето, но не значи в никакъв случай да го пренебрегвате. Хубаво е да се изчисти от всякъде косата, т.е. контура. Не чистете не чистете косата с браснач. И сега вече си имаме спокойно един завършен вид на прическата. Довършваме се, ако някъде някой косъмче е паднало. И накрая завършваме с малко Spicy Aftershave Ryuzel Wooden Spice. Хубаво е преди това да си измиете ръцете, защото след продукта много често имаме останали косъмчета и като сложим Aftershave с ръце, става много неприятно. Космите залепват по кожата на клиента. Сега е малко време за глезене. Спокойно нанесете Aftershave малко масажче. Това също ви отличава от браснар до браснар, как глезите самите клиенти. Сега знам, че когато се мие косата има доста повече привилегии. Там може да се направи масаж на скалпа, но не ви пречи да поглезите клиента малко и с Aftershave. Поглеждам си косата последно, всичко е перфектно. Взимам огледалото и очилата на клиента и гордо показваме нашата прическа. Perfect. Така, драги зрители, много се надявам да ви харесва това, което ви показах днес. Елън, разбира се, има целият кредит за прекрасната прическа, поради уникалната коса, която има. Но, ако искате да видите още туториали, стъпка по стъпка, последвайте нашата страница в YouTube на Ryuzel. Там моят ментор Роб има страшно много видеа, всички са безплатни. Може да научите страшно много от тях, ако не сте ни последвали, последвайте ни. Последвайте и моя Instagram акаунт, аз съм повече от щастлив, ако ми задавате въпроси, ще отговоря на всеки един от вас, дори да ми отнеме малко повече време. Всичките линкове към нашите социални мрежи ще видите долу в дескрипцията на видеото. Много ви благодаря. Аз съм Балканския браснар. Това е Елън. Чао от Скорен, Роттердам.